Здравейте! Карусел Румъния променя с ново лого, така и нова визия. Затова, за вашите ни фенове, Карусел Румъния вече ще има ново лого, така и нов слоган. Тук сме заедно. Затова, Карусел Румъния вече е с нова визия. И затова и да ви благодаря на всички зрители, за вашите ютубери. Затова, празнувайте нова година, за много години и ново оживяване. Затова, късмет! И поздрав!